И здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт. Втори епизод. Майнкрафт изобщо са куче. Съм трети, как иначе? Без да съм трети не мога. Защото са едни тапанари от клас. Така. Аз ти казвам нещо, ти продължаваш да говориш обаче. Двайсет пъти сигурно ти казах не Барбори. Един път ми каза. Не Барбори. Ти пъти. Не Барбори. Аз ти го казвам, обаче ти не чуваш. Ох, убих се с моето си оръжие. Котия на Пандора. Това цели по мене. Това. Пътинята на Пандора е лоша, понеже ми дава лоши неща. Пътинята на Пандора е лоша, понеже ми дава лоши неща. Пътинята на Пандора е лоша, понеже ми дава лоши неща. Пътинята на Пандора е лоша, понеже ми дава лоши неща. Пътинята на Пандора е лоша, понеже ми дава лоши неща. Пътинята на Пандора да отвори сега и да не ми даде лошо. Разбира се, че ще е лошо. Те не слушат какво им говоря. Даже Елена не ме слуша от всички най-много. Стига сте ми давала лошо кутия на Пандора, тъпа е проста. Дай ми хубаво. Хубаво. Дай ми хубаво нещо. Второ място. Това е направо юпи. Пак е хубаво, нали? Да, станах по-голям левел. Сега трябва да видя един снайпер лъжки мезета. Колко струва снайпер лъжки мезета? Това и се при теб. Та слагам. Не. Добре. При теб? Да, не съм се. Днес ще направим като ето тази да. Не гледайте, че динамето. И че завая много може да върви. Не знам за теб, аз тук въртя 2 часа. Да, но при мен стане мокър пясък. Това не може да стане. О.
Още 2 опита. И отново пари. 10 пари, браво. Аз тук ги събрах като нищо. И отново кристали. И отново ще въртим. Продължаваме с въртенето. И безплатен опит. Още веднъж ще въртим. Ти в момента снимаше. Не. И повече няма да въртим. Не дай този звук, тот ми напомня за кученцата. Защо не го направих с мокра пясъка? Аз съм Яквич. Пробва да си купя мощно оръжие, но няма много силни тук сега. 8 тук, да съм 8. 9. О, не знам какво ще купя аз. Това оръжие ще си заслужава. Кристалната коя 7. Добре, скоро няма да се апгрейдваме бронята. Това е апгрейд от втори. Почесата ми. Това мисля, че Време може. е свинкане. Луната вече е изгяла малко. Те, че могат да... Специалните ми неща отключи. Значи тази машина струва 20 парички, 20 кристала. За да се апгрейда джекпака. Бягай от тук. Много пари иска. Така че аз ще забирам за яко оръжие. Защото скоро ще играя с бати Цеци, който е много по-силен от мене. Да, и зато го каза в този екип. Да. Ето, те го запиша. Що си? Но не ме размаеш. Тук пък сега кое нами да сложа. Германското. Как е германското? Не да знам. Знаеш какво да е. Че е някаква вълна и оне да се пая гада. Да. Гада. А за този е бялата вълна. Не съм я взел. Опа. Татая. И те сложим едни защитничи. Най-добрити и като очея. И режисът във въздуха. Те то опазят знамето ни. Това не е нашето знаме. Знам. На играта.
Да. Дай зато я нарекох очаяванка. Не. Затото с животи трябва да ни мъчея и да ги убия с дървен меч. Защо села кристална кирка и кристален меч? Те ми тяваха за нещо. За какво? Виж с колко да е. Два, три. За да я убивам. Затото сте е постна. Любо. Я с колко да я са чети. Пък са дървено, че по-трудно те се убият. Зато слагам от едни от най-силните. И тук да сложим. Аха, тя да наводня. Не. Те и на суша могат. Да, обаче там са много побавни. Ми пазитела. Велик царя им. Къде дойде той? Нямам къде обаче аз го убивам. Къде? Сега тук ти си направя само една стена. Един покив. Те там са животи. Ще ги напердаш. Да. Но те ще сложа меч. Да, те засея няколко дървенца. И почва битката. Обаче вземат много живот. Това е гадното. Две животчета. Вземи си кожена броня. Какво си мислиш, че те правя? Иди кристална. Да си взема по-добре житни бони. Те си взема така. Те. Да си взема и на едни златни ябълки. Не чакам ябълки. Не бе, сега ще развеих той. Развеих и го. Не съм. Вече че не съм и тук ще сложа пясък. Един лък ще взема с едни бейтери. То бейтите и знам какво правят, очавят. Друго какво? Да, давета. И последното изява давета и засене. И така. Да можеш да ме защитава. Стана точно така. Та-дам! И е време да станем с живот. Малко блокчета.
С тях да се самоубия. Първа даваха май някакъв интересен филм. Първа. Да. Не мога да пусна. Не мога да се... Само. Не, ягодка? Да. Ето му как. Да си сложа само... На 20 награди. Айде. Колко мата. Не, мама, устройство имаш ли? А? Устройство имаш ли? Не. Да нямам. Да мога да умам. Той свършил филма, мама. А? Даваха интересен филм по първа. О. Като бях на банище. О. Ама е свършил. О. Заеч. Там се живочи. Сега
Тихичко, че да напитаме света. Тут мушка е. Знам кога когато ги отдаеш. Кои? Когато ги отдая. Ме чувай да ги атакуваш ти. Чакай да си направя меч. Имаш кристален. Няма Иди да с се бия с кристалния. китаен да мамя. Ти постави ли си клип? Да, Кога го снимаш? после шега. Да не свърши. И това ще бъде за този хип. И до. Ще гледам. Те го за обяд и до скоро хора.